А на старта? На старта един Хасковски. Да, маме, да. Има ли тук от Хасково? Чувате хасковските тигри? Дай. Това както си казах на Живко Жеков и Владислав Господинов. Няма да засили го да е. Там стана... Стара Келево. Го изпусна. Натиска. Остави го, тате пие бира. Имате шторхел, случайно объркате пътя и стигате до Дунав. Няма да отдавайте машината. Бро, нас няма да повозиш после така. Ох, моя, запалим да идем. Виж, два кара. Това трасе там, бе. Ти си по-висок от него. Има никото трябва. О, навярни коловози са направили това, бе. Точно. Трябваше па да влизаш. Не може бе, той коловоза го лъзга. Тук покрай тия да мини, те трябва да са малко. Коловоза го лъзга, го връща обратно. Той ще кара по писта, бе. То верно може ще тръгне в писта. Не, да си мини писта. Там спи. Я загачи ми ли? Аз съм висока, ма тихо се качи там. Аз съм по-зад. Аз не мога да скача по смъртно. Виж го нещо по-зад. За малко. За малко. Както подскочи, тя вече губи. Гумиците се разкалят и гледай какво става. Те стават като... Аз те не видях, че не бих вързал. Као, много као. Гой на тракторните гуми няма... Няма, трябва да вземат коловоза и ще има да мине. Чакай, пътя да подскочи! Да. Сега не сте доволни, бе. Така ли? Само хората са махнат. Това плаща да ни блъсне някой. Хората са махнат, сега като виждат. Гледай да са врателни. Че ми стана стоя на ръцете. И така явно там се получи малко проблем след русинския екипаж, доста го изкопаха. Така кажем, давай. Тогава вземат две правилно пъти и не отиват да го правят. Бахтето там да мога да мине. След това изпълнение самолайчето от Мърдобан. Но, както ви казах, съм имал честа да карам с тези момчета в правилния шампионат. Доста работа и вярвам да се откажат, ще се борят до последно. Дай! Ето сега ще се качи. Доста има коловоза го води. Как подходи, а? Каза ли ми? Да, каза ми. Момчета, имаме някакво към вас.